Здравейте всички, това е Спас и днес ще ви покажа играта, с която станах платиниум за 4 дни в StarCraft, като преди това не съм играл StarCraft никога. В долния 10 гол червения, това съм аз, играя с Протус срещу противника ми е BR Fenokills, син на Теран, който е в горен ляв въгъл. Пращам проба, защото имам една специална стратегия, която се опитвам да правя пилон точно на това място. Както виждате, това тук място ще пусна пилон, след това правя гейтвей и след това обикновено компенсирам терана, ако прави лалов. Ако прави лалов, се опитвам да пусна 1-2 пилона, където да му забавя бараката и съответно да има място през където моя зело да мине. В момента аз си правя пилона, не виждам този работник как минава, не го забелязвам, мисля, че съвсем леко може би съм го видял, че праща един работник и веднага си пусвам гетуе. Следователно правя стратегията, в където си пускам пилона, но виждам още 2 работника се надпътват към моята база. Съответно аз предполагам, че той ще прави бараки с бункери около моята база. Затова непременно взимам мерки. Слагам един пилон, пилон за всеки случай да се подсигуря, че той няма да сложи барака тука. Праща още работници, където се опитват да бият по моята проба. Това означава, че той има 3 работника, 5-6 работника, които не събират ресурси в момента. А моите продуцират постоянно ресурси. В такъв случай аз ще хронно буста моя зелот и ще компресирам базата му. Съответно от лош опит преди веднага се подсигурявам, като пускам пилон и смятам да пусна 3 уръдия около моята база, да се подсигуря срещу рано натиска от негова страна на маринари, както виждате той се забавя с продуцирането на двете бараки, защото имаше 5 работника, които не правиха нищо. Тук той прави една барака. В момента той прави един много голям. Прави една много голяма загуба на ресурси. В момента той има 2 бараки долу, една горе, това, което означава 5 работника, които не работиха. Аз вече съм си вкарал първия залот, той си вдига базата. Тук може би грешката ми е, че не съм на макро не съм фанал този елот, веднага да унищожи този работник, който правеше бараката и тя няма да бъде завършена. В такъв случай той трябваше или да прати още работници, или въобще да изгуби тази барака. В момента той има 3 бараки, но аз съм скаутнал вече неговата барака с моята проба, да розичка къде е неговото местоположение, веднага се правя форч. Съответно аз предполагам, че той няма да може да мъръшне с маринари, защото 2 маринари лесно биха били унищожени от моите проби. Затова аз продължавам да си правя ресурси и да произвеждам зелоти. Пращам единия зелот в едната посока, който да нападне неговите проби, а другата да убие неговия supply deposit. Виждам, че той има много голям брой от работници и след като унищожа този supply deposit, той няма да има място, където да правим армия. Както виждате, той е 15 от 19, като унищожи 10 ще стане на минус, така че той няма да може да произвежда никакви работници, нито армия. Това ще го забави допълнително, докато аз съм си направил вече първото уръдие, второто се строи, правя допълнителен запасен пион, да може да защити тази кула евентуално и продължавам да си правя работници и да стимулирам икономиката си. Хрумва ми гениалната идея да пратя още един работник на място на неговата стара база и да си направя втора резервна база за всеки случай, където на най-малкото място, къде би предположил, защото аз вече имам 2 пилона на високата земя и тук мога лесно да добавя едно две уръдия, където да се защитавам. Той е принуден да се защитава, но в момента прави още една много голяма грешка, като пуска бараката си вместо да е близко до базата му, да може да защити работниците, той пуска бараката близко до бункера, близо до бараката си. Бараката може да бъде повдигната и бъде сложена близко до бункера. Това е една огромна грешка, където той си изгубва всичките маринари. В макро битка явно се вижда, че аз съм по-добрия. Пращаме единия зелот да гони марина, в другия се бие срещу работниците, които нали, изгубва супер много работници, докато се бие с един зелот. Той вече има 4 убийства, на пълен герой. Заслужен, този има 6 убийства. Дори и да загине, той се е изпълнил мисията, вече има 5 убийства. Откъдето да, той вече си е избил за парите за 2 зелота, при положение, че той забавя работниците да не правят минерали и е унищожил 4 проби, преди това той е напълно засушил ресурсите си. Правя още 3 мария, на където ще изгубя тук зелота си, защото тъби по бункера, в същото време и този ще умре, този герой с 6 убийства.
Но това ми дава възможност днес, че си пусна втората база на него, нали, на високата земя на старата му база, и тук вече пускам две коли, така че той няма никакъв шанс да влезе в моята база, дори да направи това. Тук има достатъчно коли да защитят базата ми, но също на рампата имам коли, така че той не може да проникне. Вече той казва, това нормално е GG. И се досеща, че може да сложи бараките си близко до базата. Ако имаше правилно един друг бункер, можеше да спаси цялото положение, но вече прекалено късно да направи това. Имам за два зелота, които бият към базата му. Аз му пращам една усмивка. Решавам да не ги жертвам срещу просто един бункер. Затова ги пращам в неговата минерал линия, да гоня в неговите проби, да ми произвеждат никакви ресурси. Пращам един... Решавам да го откажа да фарми, затова почвам да бия по неговите бараки. В момента кой нищо не може да направи, освен да се опита с 3 марина да се бие срещу 2 зелата, но трябва да е много добър в макро битките. Следвателно има още един зелот да покори при моята армия. Той е пронуден и компресиран в момента да е около своя бункер. Този бункер е много лоша позиция. Ако беше някъде тук, ще е много по-трудно да го компресирам, ще трябваше да се случи набързо на сталкари, които, нали, да могат да средат от дистанция, да продължа компресията в момента. В момента той просто продължава, просто забавя своя собствената си смърт. Не е излизал от играта. Затова аз чакам. Изчаква време, където той направи грешка. Ето е неговата грешка. Той вади маринарите си. Аз правя много добра макро битка, като пращам всеки зелот да бие по неговите марините, този го оттеглям, като пращам следващия, съответно то справи едно убийство, второ убийство, остава само с един маринар, този, който е с едно убийство и на супер малко живот, остана да разбива неговия бункер. Съответно аз имам два зелота, един го пращам да убива неговите проби, другия пращам на маринара, така че той продължава да губи проби. Работници, да, аз им викам проби, защото съм нов в играта и още не съм им научил имената. И той се предава и аз печеля цялата игра. Както виждате, той имаше много слабо макро за платиниум играч, така че той изгуби. И аз имам своята платина за 4 дни в StarCraft кариерата си, като преди това въобще не съм играл в StarCraft, но не е много интересна стратегия. Впоследствие разбрах, че това се казва чизинг. В смисъл, хората ни обичат чизинг, защото обичат развитието. Ще се постарая на Heart of the Swarm да потренирам, за да, нали, да не правя чизинг, както каза хората, но това за мен е... В началото въобще не съм знал, че това е чизинг, му викат. И аз си го представях това като една компресираща стратегия срещу Теран, защото ако забавя неговата барака тук на високата земя и му унищожа с моята проба неговия работник, защото ако правиш хубаво макро, можеш да забавиш допълнително бараката му. Съответно ти можеш да пратиш два зелота веднага да му вкараш в минерал линията и с добро макро можеш да избиеш поне цялата му, всичките му работници, ако добре, нали, си управлявате единици, съответно си развивате пасата и така спечелвате срещу Теран. Това е моята стратегия за, може би вече, както знаете, чизинг. Аз не знах, че е чизинг, но вече знаете. Благодаря, че ме гледахте. Ще се видим с вас следващия път.